Взявате публично позицията си срещу тези ветрогенератори. Нека да кажем още веднъж, защо те са вредни? Може да имаме една индустрия, която да работи, говорим за туристическата индустрия, и ти да я подлагаш на риск да бъде унищожена. Може да имаш рибари, които хора са в момента, и ти да искаш да отнемеш поминъка на тези хора. За нещо, което е неясно, какво ще бъде? Ще има ли полза въобще от тези ветропаркове, тъй като специалисти казват, че по-скоро няма да има полза, и още повече ще ги изложат в една крайбрежна зона, която е на 2-3 мили от брега. Кой дори ще дойде? Какъв риболов ще има? Какъв поминък ще има? Каква ще бъде екологията? Как ще се променят ветровата роза и теченията? Пълни безумия на едни хора, които са абсолютни лобисти. Казах го и от трибуната на Народното събрание, казах го и в момента. Трябва да се сложи край и да се чуят хората те какво искат, и не да се унищожават икономики и индустрия. Ако навътре се преместят тези ветропаркове? Според вас ще се преместят навътре, когато Черно море е с огромна дълбочина, 2900 метра. След 200 метра, практика